В това видео ще разберете как да купувате криптовалути в Криптомат. Влезте във вашия профил в Криптомат и отидете в раздела Купуване и продаване. Тук можете да изберете падащ списък с налични криптовалути, които можете да купите. В този пример ще купуваме биткоини, следователно избираме биткоин. След това въведете сумата, която искате, или в евро, или в биткоини. Можете да превключвате между евро и избраната криптовалута чрез кликване върху тази икона. Например, ако искате да купите биткоини на стойност 100 евро, системата ще изчисли автоматично колко биткоина ще получите. Когато сте готови да продължите, кликнете върху преглед на транзакцията. Тук можете да видите количеството биткоини, което купувате. Виждате също така текущата цена на биткоина и данни за транзакцията. За да завършите покупката, трябва да потвърдите транзакцията чрез кликване върху бутона Купуване. Това действие е окончателно и не може да бъде отменено. За да продължите, кликнете върху Купуване БТЦ. Сега на системата е необходимо малко време, за да потвърди покупката. Кликнете върху бутона Разбрах. Страницата ще се актуализира и ще видите транзакцията, която току-що е направена от дясната страна на екрана. Кликнете върху транзакцията, за да видите нейните данни. Обикновено транзакциите завършват за няколко секунди, но моля имайте предвид, че понякога това може да отнеме повече време. И това е всичко, сега успешно купихте биткоини.